Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с Културен поглед по Поглед ТВ. Аз съм Калина Красимирова. Намираме се в Регионалния исторически музей София, където на 1 октомври бе открит 13-я фестивал за европейска музика от изминали епохи – изкуството на барока. Фестивалният бароков ансамбъл зарадва своите почитатели с годишните времена на Вивалди, както и с камерни творби от италианската музикална съкровищница. Музикалните шедьоври прозвучаха на старини барокови инструменти в изпълнение на български и международни солисти. Иван Иванов – корнет, Людовико Минази – виолончело, Явор Генов – лютня, Аапо Хакинен – чембало и Зафира Вълва – цигулка. Разговаряме с Иван Иванов, чието изпълнение на корнет тази вечер беше дебютно за българската сцена. Благодаря ви много. Добре дошли на българска територия. Първоначално вие започвате с пиано, след което продължавате да се усъвършенствате с валдхорна и така стигате до корнета. Кой ви запали по този старинен инструмент? Самият корнет го открих съвсем неочаквано по повод... Всъщност първо се запалих по старинната музика. И след това търсих дълъг период време как да се впусна в тая музика, как да мога да изпълнявам професионално такава музика. Първоначално започнах с блокфлейта, но с един аматьорски състав. Няма как, за съжаление, в България да се учи професионално такава музика, което ме подтикна да потърся кореспонденция с съмишленици извън България. И така стигна до идеята, че аз като валдхорнист с моята практика на звукоизвличане на меден духов инструмент и с блокфлейтите, което успях като практика с пръстовите отвори. Това е една необикновена комбинация, която точно корнета изисква за изпълнение. И всъщност това беше една идея, че корнета за България е напълно непознат инструмент и една добра възможност да го покажа на българската публика, за което бях тук днес. Разкажете ни малко повече за спецификите му. Значи, корнетът се използва по времето на късния ренесанс и ранен барок и като за златен период, на неговия пик, можем да речем периода между 1580 и 1680. Като столица за златният корнет може да наречем Венеция. Този корнет до мен, който е всъщност копие от един модел в Венеция. Конструкцията му е сравнително проста, изработена от дърво, от две пластини, издълбани така, че когато се съединят да направят конусовиден цилиндър, залепени и след това покрити с кожа, както виждате, затова е черно, това е всъщност кожа, за да се крепява добре инструмента, да не се отлепи. Интересното е, така както го виждате, прилича повече на флейта. Има 6 пръстови отвора и един за палец, като е на блокфлейта, но уникалното е всъщност, откъдето става и звукоизвличането, този малък мундщук, по-малък дори от тромбета. Това, което го прави наистина хибриден инструмент, изискващ качествата на да може да свириш и на дървен флейти, и на медни валдхорни, както е валдхорна и тромбет. Казахте валдхорна, корнет, блокфлейта. Как обаче успявате да разграничите специфичните техники, на които се свири на всеки от тях и понякога не става ли объркване? В интерес на истината, техниката ми за корнет помага на свирането ми на валдхорна. За блокфлейта е нещо съвсем различно пиано, как той не е духов инструмент. И бих казал, че може да се открие съчетание. Добре е всъщност един изпълнител, който свири на духови инструменти, да опита някой друг инструмент. Просто за да види, може да намери нещо от техниката на друг инструмент, който да го включи в своето. Вие също така, доколкото знам, имате интереси към композицията. Продължавате ли да се развивате в тази посока? На този етап по-скоро съм оставил на заден план композицията. Имам интерес, продължавам, когато имам хрумки и музата, когато му се ни да пиша, но по-скоро това би било в опита да направя съвременна интерпретация на старата музика, т.е. да включа елементи от старата музика в съвременни произведения.
Тъй като вашия интерес към музиката е изключително голям, потомствен музикант ли сте или сте първият такъв във вашата фамилия? Изцяло първият в моята фамилия. Уникален случай. За музикантите избрали да изучават майсторството на старата музика, вие споменахте, но все пак да се спрем по-подробно на този въпрос, и като цяло на старинните музикални инструменти, единствената възможност е да заминат в чужбина, където да се обогатяват в тази сфера, или има такава възможност и тук? В общи линии бих казал, че най-добре е да търсят в чужбина. Има варианти и тук, но това са хората, които се занимават с старинна музика. Българи са все още се броят на пръсти. Може да се Зафира Вълва, който има желание да изяви опит, да прави кореспонденция, но реално като за изучаване все още няма такава официална дисциплина старинна музика с различни инструменти. Може би чембало, орган, имаме първи стъпки, но все още... Може какво да се желае. В момента вие живеете в Бремен и имате богат опит на европейската сцена. Какво е бароковата музика за хората в сърцето на Европа и за нас тук на Балканите? Не бих казал, че има разграничение. Хората, които искат да се занимават с барокова музика, те първо трябва да са готови на отдаденост. Това е една нова глава, която няма научаване, бих казал. И не бих казал, че има разграничаване хората у нас и хората в чужбина. Всички, които имат желание за старина музика, те трябва да имат това качество и щом го показват, самият им потик към усъвършенстване е необходимата мярка за да продължат напред. Тази година вие сте част от фестивала Изкуството на барока. Това е най-яркия културен форум за барокова музика у нас. Как се чувствате като част от това събитие? За мен е чест, всъщност е дори избъдната мечта, че най-накрая мога да покажа този инструмент на българска публика и съм изключително удоволствие. И на финала на нашия разговор един въпрос, който задавам на всеки участник в този фестивал. Какво е мястото на бароковата музика в съвременната културна действителност по света и у нас? Според мен, дори и това е причината, с която имам интерес към старата музика. Старинната музика е много лесна за разбиране. Език, който всеки разбира, който приема на сърцето. И защото ако сравним такава музика, както и с класическата, някой път изисква повече време. Концертите на класическа музика продължават 3 часа, някой път, когато е опери или симфонии с час и половина, докато старинната музика е една кратка концентрация на мисълта. И е по-достъпна, според мен, за публиката. Не само у нас, и за това е толкова интересна. Много ви благодаря за това интервю и ви пожелавам много успехи. И аз.